Днешната тема на Tech Talk е за Istio, по-специално Egress Gateway, нали, част от серия от разговори. Това е технология, която в Kubernetes с помощта на сайдкар контейнери осъществява, нали, такава една мрежа за комуникация и ни помага да контролираме комуникацията както вътре в клъстера, така и, нали, тази, която идва отвън или пък отива навън. Посредством, нали, прихващане на трафика и вече спрямо различните правила, нали, може да се случват различни неща. Много често се използва за това, примерно, да криптира трафика между подовете вътре в клъстера, точно защото всеки сайдкар, нали, хваща трафика, установява връзка с съседния сайдкар на другия под. Комуникацията е сигурна между тях, но също видите, използва се и за други неща. В конкретния случай, нали, какъв ни е use case-а, за един от клиентите, нали, искаме да осъществим сигурна връзка и към third party провайдери. Значи, представете си външно API за нашата система, нали, което нашата система достъпва и прави определени неща. В случая може да си го представите като payment система. Тоест, имаме, да кажем, някакъв онлайн магазин и когато искаме някой да ни плати, всъщност не ние си правим payment системата, ами тя е някаква външна, се обръщаме по сигурен начин към нейния API и си правим чарджинга. Нали? Подобно би било, ако е PayPal или нещо такова, в дадения случай на този клиент по-скоро е мобилен оператор, който използва API, в който правим такава чардж на сметка на даден абонат. Обзето това е идеята. Нали? Ако магазините влизат през Egress Gateway, обработват се транзакциите в приложенията, през Egress Gateway се стига до това third party provider. Каква е идеята и защо ни е Istio? Общо взето, нали, както знаете с много неща, се опитваме максимално да офлоуднем работата, която трябва да се свърши в софтуера. Нали? Тоест някой да пише комплексна логика, осъществи цялата билинг транзакция. Идеята в случая е да офлоуднем приложението да не трябва да се занимава с TLS. Нали? Също така да контролираме по някакъв начин какво приложението може да достъпва навън. Нали? Това ще са само правилата, които ние сме задали в Egress Gateway. Защо ни трябва това? И в общия случай TLS комуникацията може да бъде доста комплексна. Има шифри и версия на TLS, която се поддържа, тръст на сертификати. Нали? Сега ще ги разгледаме малко по подробно и точно и тия неща. Ако трябва да апдейтнеш Trust Store заради, нали, дадено Certification Authority, еми няма да е най-ефективното, ако трябва да го направиш в всеки application под неговия си Trust Store и така нататък. Тия неща мога и контролирано от едно централно място. Но тук има и нещо допълнително и това е така наречения Mutual TLS или Client Certificate Authentication. Това е метод да използваме тия сертификати, които са част, нали, от TLS handshake-а, от установяването на криптирана връзка и за автентификация, т.е. за authentication, сървъра да може да каже, аха, ти щом имаш този сертификат, нали, значи си ми оттръстят хората и те пускам. За да го разберем това повече, може би да се върнем малко по-на концепциите на самия TLS handshake. Как се случва той? Да, да, ако, нали, нормалната TCP връзка е само synchronization пакет, потвърждава сървъра, нали, съответно и клиента после казва, окей, получих потвърждението и връзката е установена. При TLS, нали, имаме едно допълнително ниво, където клиента праща hello message, нали, с обикновено неговия генериран за сесията временен публичен ключ. Сървър отговаря с сървърния сертификат. Да, криптирайки го, нали, в общия случай с временния ключ на клиента. Оттам клиента сравнява сървърния сертификат, сравнява му сигничера, подписа с своя Trust Store, т.е. който съдържа сертификати на популярните certification authority. Там, да кажем, нали, DigiCert, кои бяха там, Let's Encrypt, нали, естествено. И по този начин верифицира криптографски, че
сървъра наистина е този, за който се представя, нали, не се връзваме към някой друг. Там, примерно, има едно сравнение на common name, нали, т.е. в самия сървърен сертификат пише адреса, който той удостоверява, нали, примерно ако е paypal.com, да, това предполагам все ще нали, с идеята. Ето тук мога да го проверим. Ето моя браузър проверява спрямо тръстора на компютъра ми, че сертификата, който PayPal ми праща, е истинският спрямо DigiCert Certification Authority-то. Значи сигничера му отговаря и наистина удостоверява ето този адрес, common name. И нали, затова ми е зелено. Тук, ако опитате да отворите PayPal и ви излезне червено, не плащайте нищо. Това ми е съвета. Защото не, точно някой мога да направи такъв DNS спуфинг, да ви насочи към негов си сървър, нали, където да ви вземе, примерно, креденшалите, като си ги въведете там, креденшалите за PayPal. Това е такъв тип атака, което ето, нали, това TLS Handshake ни предпазва в принцип от нея. Нали, след което и в тази комуникация и клиента всъщност генерира една случайна, нали, случайен стринг или байт, рандом, на който после праща на сървъра криптиран с неговия публичен ключ и само сървъра може да декриптира тази информация с неговия частен ключ. Нали, това е това, което слагаме в key обикновено, като конфигурираме един веб сървър. И това е така наречената асинхронна, това е асинхронно криптиране. Въпросът е, че той е малко по-бавно, нали, защото има повече overhead за смятане и така нататък, комплексни математически функции. И затова този ключ, който тук се праща, нали, случайно генериран, за който знаят само клиента и сървъра от тази сесия, всъщност почва да се използва после за по-нататъчната комуникация, която вече става с синхронно криптиране. Да поговорим и за това каква е разликата, когато имаме mutual TLS. Тоест, още е казано, client certificate authentication. Общо, разликата е, че не само сървъра, така да е, клиента верифицира сертификата на сървъра спрямо certification authority-тата, ами може да кажем и на сървъра да провери и клиентския сертификат. Т.е. да изиска от клиента изрично сертификат и да го провери спрямо негов си тръстор, дали то е от доверените. Това много прилича, между другото, на всеки един от вас сигурно е правил на SSH сървър с public key authentication. Нали? То е доста сходно. Тук може да е както, мога да кажем, един конкретен сертификат, така мога да кажем и всички сертификати, подписани от дадено certification authority. Да ви покажа сега как върви, нали, wiring-а от самото приложение. Значи, ето, ако приложението иска да се свърже към външен адрес, някакъв payment provider, то може да използва само HTTP, т.е. едно некриптиран трафик, който ние така сме направили с едни правила, после ще ги видим, че sidecar proxy-то, нали, Istio proxy-то, което върви в същия под, нали, съседен контейнер, прихваща трафика, разпознава го, че съвпада с едно от правилата. Нали, в общия случай го криптира даже и във вътрешната комуникация тук, но не е задължително. Нали, разпознава по правилата, че трябва да излезне навънка и го праща към Egress Gateway, който на базата на неговите правила може вече да рерайтва разни неща на реквеста, нали, и така нататък. Нали, ако има mutual TLS конфигуриран, всъщност ето тук ще са сертификатите, ще вземе клиентския сертификат, който сме му настроили, ще отиде към вече външния endpoint към интернет, да кажем, където ще предостави този сертификат, че направи това mutual TLS, който си говорихме. Да, може би вече да прегледаме как всъщност върват правилата, нали, в Istio-то. Нали, outbound request-а фактически ще се провери спрямо апоенатите virtual сервиси на дадения меш. Ако се мачне такъв virtual service, като мача мога да стане по домейн, по път, по порт, нали, има доста взето customization тук, опции за customization. Нали,
Ако се мъчим, обикновено се праща към даден destination rule. И в destination rule вече може да имаме правила, нали, какъв е реално следващата дестинация на този request. В нашия случай, поне следващата дестинация ще бъде gateway-а. Gateway-а, като хитне там реквеста, той пък също ще провери, нали, правилата, които са му апланати на него. В нашия случай ние кръщаме, нали, така, с out префикс, нали, защото това е външния ни сет от рулове. И два пъти също сме на реквеста през руловете. И пак, нали, ще има virtual service, който да се мачне, да кажем, по порт в нашия случай. И той ще прати към destination rule, който обикновено destination rule, имаме правилата и за mutual TLS. И там ще кажем каква ни е типа на комуникацията. Това, ако трябва да го покажа, аз много набързо ще ви кажа какво е генерирано. После ще предам към Боян да ви покаже как точно ги генерираме тия неща, защото управяме е сложно. Има и доста ресурси, които трябва да се конфигурират. И идеята е, че, нали, всъщност спестяваме от това всеки абсолютно инженер трябва да е наясно в такава дълбочина, ами той само да си дефинира, нали, някои променливи, които му казват, абе, е това ми е destination, нали, трябва мичо от TLS, не трябва и така нататък. Добре, ето за примера, който ще покажем. Ако погледнем дефиницията на този virtual service, ето виждаме, че той ще мачне по host header. Ето това нещо. Нали, т.е. приложението се обръща към този адрес на този порт и ще го прати към адреса на gateway-а, следвайки е този destination rule. Нещо такова. Самия пък destination rule. Нали, ето ние казваме, че ще имаме, това е мода на TLS, Istio Mutual, означава точно Mutual TLS. И това ни е и за вътрешната комуникация, по принцип. И да, бе, виждаме, че мачва всъщност хоста на gateway-а ни, Egress Gateway-а, който пък е, нали, сет от подове. Това после Боян ще го покаже. Зад един сервис. Нали, ето тези. И това фактически Istio-то пуска такива envoy, се казва, нали, web сервера, който всъщност хендълва тия реквести. И фактически това, което ние правим, е като Kubernetes дефиниции, нали, това, които са такъв къстъм ресурс, който Istio оператора, нали, реализира, всъщност в крайна сметка се транслира до envoy конфигурация отдолу, която даде, на който му се налага вътре, шутва, знае, че става много, много сложна, такава и дълга. Та да, има доста нива на абстракция. Но както и да е, като стигаме до gateway-а, там пък вече имаме въпросния out rule, нали, виждате, са много. Въпросът е кой ще се мачне спрямо правилата, които сме задали. Да. И ето пак мачваме по порт всъщност, това ще е уникален порт, на който пращаме точно този тип комуникация. И, нали, виждате, реално тук рерайтваме към истинския адрес, който е публичния endpoint, към който се връзваме, но като приложението, нали, видяхте, то достъпва вътрешен адрес. По принцип може да се направи по друг начин. Може приложението да достъпва директно публичния адрес и пак Istio-то да го прихваща въпреки това, т.е. да не го праща директно към интернет, ами понеже има virtual service, да го прихваща и да го праща към gateway-а. Така че не е задължително тук, по-скоро за, от една страна за яснота, от друга заради стари конвенции, които трябва да се спазват. И да, другото е destination rule, да погледнем. Ето
Ето, вече Destination Rule, който нали, е посочен тук, са правилата, които Gateway трябва да изпълни, нали, преди да прати реквеста навънка. И ето тук имаме TLS Mutual, т.е. MTLS и да използваме този клиентски сертификат, който се намира тук. По-нататък Боян ще покаже как всъщност го вкарваме сертификата, така че Istio Gateway да го види. Да, може би нещо много важно, което не споменахме, е SNI. Полето, някой знае ли какво е SNI, между другото? Иска ли да се включи да обясни? Да, SNI е един определен вид TLS extension, т.е. допълнителна информация, която се включва в TLS handshake и в себе си съдържа хоста, който е поискан. За този рерайт, който спомена на authority и хедера, според мен е той необходим и при валидацията на клиентски сертификат после. Да, той е важен, защото сетва хост хедера, нали? Ако по оригиналния реквест праща към хост хедера вътрешния адрес, нали? Ако така го изпратим там, дори SNI да го сетне правилно, нали? Сървър се пак да се оправи, заради хост хедера, ако там имаме примерно Apache или Nginx от другата страна, нали? Може да не успее да сервира правилния virtual host. А точно SNI ни помага, затова преди да сме декриптирали реквеста, да може да знаем за кой хост е той. Защото иначе, нали, знаете, в общия случай, virtual хостовете, след като имаш декриптиран реквест, мога да видиш хост хедера, който ние също рерайтваме, къде беше, къде тук горе. Да, и нали, по него да се ориентираш, аха, значи те искат този сайт, аз при мен имам много нали, сайтове, да кажем. Ще му дам това. Въпросът е, че като е криптиран реквест и да знаеш с кой по някакъв път можеш различните сайтове, нали, да имаш различни сертификати и така нататък, да знаеш все едно с кой да го обработиш, нали, трябва да знаеш на по-ранно, на по-ранен етап. Понеже за да имаме пълен контрол и да мога да видим целият път на реквеста, всъщност ще комбинираме това, което миналия път показахме, където имахме client certificate authentication, изискване на ingress gateway, т.е. в посока навътре. И сега ще насочим просто Egress Gateway, така че да се върне в нашата система, нали, да се аутентикейтне с сертификат, който тук сме разрешили и да удари едно от приложенията, нали, така да удари, смисъл да направи реквест там. И това мога да го проследим по логовете. Сега най-лесно може би ще, тук съм подготвил едни филтри в тази система Datadog. Тя в принцип е външен провайдер, който предлага такива много мониторинг решения, нали, и интеграции, включително APM и така нататък, но в този случай и също така нали, агрегира логовете от нашата система и има така благодарение филтри, мога да лесно да видим логове от доста места. Това пък тук е Kialito, той е като web фронтенд, който визуализира данни, които Istio-то събира. Нали, това е също едно от предимствата, но като целият трафик минава през сайткар, така да е през подовете на Istio, също, sorry, контейнерите на Istio, те нали, могат да, да разбират кое с кое си говори и това по някакъв път е много полезно, така че ни визуализира цялата комуникация и да разбере, примерно, аха, да, да, примерно, тук имаме червена нали, стрелка, значи има реквести, които фейлват между този и този под. Ще влезна в един тестов контейнер в namespace, който сме направили настройките нали, за virtual service, destination rule и така нататък. И падали се нагоре. И ще аксес на ето този адрес на порт 7090. Ето вижте какво става, аз говоря HTTP нали? И в крайна сметка сървъра ми върна, ето това е един version call, който просто ми връща версията на приложението от другата страна. Но какво става в действителност? Ето тук се показаха разни неща. Че само съм сигурен, че това е последното. Сега тук филтрираме за логовете на самия под, от който правим реквеста. И за логовете на External Gateway. Съответно, ето ако погледнем този логнат request, това е
от Istio Gateway. И нали, виждате, ето тук той по този начин логва кой rule всъщност е мачнат. Ето хванал е този out rule за тест gate proxy out. Нали, и го препраща, нали, виждате вече към съвсем различни адреси порт. Ето това е външния адрес, който в крайна сметка е крайния и порт 9005. А ние всъщност реквестнахме ето този адрес. И сега тук, ако това е сработило, просто е, че по някакъв път, понеже малко буферира, може всъщност да се появат в обратен ред реквестите. Мога да покажа тулвете на гейтове после, ако искаш направо директно от ударните си. Добре, добре. Работил съм и това. Ну да, ето това е не tools, нали, под от който ние направихме реквеста. И ето той вече, виждате, тук се пренасочва от destination rule към този вътрешния порт. И нали, ето тук е името на destination rule, който е мачнат и отива към stores, egress, gateway, external, нали, вътрешния адрес. Съответно, понеже нали, така наречения hairpin правим, т.е. той идва от FIBA, нали, защото се получава една така пращаща някъде, но после той се връща. Ето тук, всъщност, някъде би трябвало да видим inbound пътя. Ето това е лога на приложението. И някъде тук би трябвало да видим version call, който е, мога да направим пък. Да, ето нашия request, който е version нещо си. Го логва сайдкара, нали, вече на контейнера, който обработва реквеста, а той самия някъде в принцип казваше да, е това май. Че му е поискан вершън и дава нещо си снапшот. Ще прехвърля към Боян, който ви покаже как всъщност посредством хем чартове, нали, генерираме тази конфигурация за Istio. Здравейте, колеги, аз ще премина през техническата имплементация. Може малко да се повторям как работи Istio Gateways. Имаме си отделен namespace, както за приложенията, които работят в нашия кластер, така и имаме namespace специално за Istio-то. В Istio-то namespace-а един от най-важните ресурси е Gateway. Показвам. Така имаме както Egress Gateway, така и Egress Gateway. Всеки от гейтвейовете има по няколко пода за redundancy. Тези всичките неща се управляват от така наречения Istio оператор, който следи за промени по настройките, по манифестите и съответно изпълнява тези промени. Винаги трябва тези Istio оператори да са в state hold, иначе ако не са, няма да може да бъде изпълнена промяната. Както ми ще спомена, освен гейтвейовете, имаме си destination rule-ове, също и virtual сервиси като ресурси от Istio-то. Как всичко това е имплементирано, сега ще покажа. Ние работим с Helm чартове. Имаме си специален Helm чарт, който е изграден, който се казва Helm Stores Connect, който специално е изграден за тези Istio неща. Как деплойваме Istio Egress Gateway чрез Istio оператор ресурс. Упоменаваме, че искаме да има два пода. Тук. И съответно правим анотации за тези подове за деплойманта им. Като сега ще разкажа един use case, който работихме скоро. Трябваше да бъдем сигурни, че два от подовете на този gateway не трябва да са никога на един нод, защото ако този нод падне, нямаме redundancy съответно. И както знаете, ние работим с AWS, имаме availability зони. Съответно, направих един фикс, който се казва под anti-affinity. Сложих anti-affinity за подовете да не се намират никога в една и съща зона.
Така, значи също искам да кажа, че как работим с тези сертификати, всички, които разказа Мишо за тях. Имаме си values файлове, в който дефинираме както сертификатите, така и изходните връзки. Сертификатите дефинираме по последния начин. Тези сертификати ние ги маунтваме в така наречения Secrets Manager в AWS. Имаме си също и такъв контролер в Kubernetes. Сега ще ви покажа external секретите, които са маунтнати тук. Имаме external секрети както за Ingress Gateway, така и за Egress Gateway. Ето ги, Secrets Manager. Те се рефрешват през един час. Ако искаме да се рефрешат малко по-бързо, може да делитнем external секрета или самия секрет и той ще бъде рекрейтнат, след като синхронизираме от нашия инструмент за деплоймент, който се нарича Argo CD. Сега малко мога да разкажа, понеже ето така са дефинирани изходните точки. Някои от нашите приложения използват LDAP протокола, съответно ние сме направили endpoint към LDAP контролера. Други използват, ето тук други външни точки, как сме ги дефинирали, като hostname, през кой gateway да преминат и как се нарича името, което самия application, самия pod ще удари, за да излезе навънка. Съответно, понеже се намираме в отделни namespace, нашите приложения са си в тех namespace, трябва да разрешим достъпа с така наречените мрежови политики Network Policies. Трябва да разрешим достъпа от namespace на приложенията към namespace на Istio. Съответно, ние ги дефинираме в чист YAML формат, toYAML в plain text, ето така. Но понеже имаме страшно много правила, които трябва да дефинираме както ingress, така и egress правила, които излизат от нашия Istio namespace, също които влизат в нашия Istio namespace. Така че се наложи и да направя един нов темплейт за чарта, който се нарича автоматични net policy-та, който от всички интерфейс, изходни и входящи точки, минава през тях, събира им портовете, събира им namespace-овете и генерира така наречените network политики автоматично, без да се налага нужда от пипане от човешка ръка. Сега ще ги покажа как се показват в кластера тези network политики. Да, не знам дали стана ясно. Да, фактически тук, понеже изискванията за сигурност са много високи, нали, това, което Боян в момента показва, точно е на базата на едно друго изискване, което security офисерите задължават да правим изолация между namespace-ите и на мрежово ниво. И нали, тук се утилизира тази функционалност на Kubernetes Network Policies, които са имплементирани от Calico в случая, които по дефолт няма да пуснат от един namespace да аксеснеш нещо в друг. Да. И нали, затова трябва да направим тия explicitly allow rule. Казвам нагледно как работят. Първо, имаме ingress правила, които влизат от namespace-а на приложенията към namespace-а на Istio. Ето namespace-овите на приложенията със съответните intermediate портове. И с тази автоматична network policy, този чарт, спестихме доста стотици редове код, които трябва да се добавят ръчно в values файла ни. Съответно, ето в тази папка templates с всички с целият YAML код за деплойването на Egress, destination rule, сервиси, destination rule, out за навън, сервис ентрита. Сега мога да разкажа при една от нашите миграции от on-premise среда в AWS. Имахме проблем, една от външните конекции не работеше към наш доставчик и се наложи да ролбекнем и да
спре миграцията след изясняване на ситуацията, се оказа, че ние като клиенти към нашия доставчик не поддържаме един от шифрите, с който неговия TLS работи. Съответно се наложи да приложим един къстъм ресурс, който се нарича Envoy Filter, и да сложим по дефалт ние като клиенти да използваме ето тези шифри, като може да си указваме в самите ни values файлове и по-специфични Envoy Filter, специфични шифри, ако искаме. Също и версията на TLS-а, коя е минимална, коя е максимална и така нататък. Сега мога да направя нагледно, да покажа как работят някои наши изходни точки и как излизат като логове в Istio namespace-а. Мишо, както показа вече, той е направил един hairpin request, който излиза отвън и после влиза вътре в нашия кластер. Тук наблюдаваме логовете в дясно, които след малко ще си покажат от подовете на нашия gateway. Ето започнаха да излизат. Също и шифъра виждаме тук. По принцип, както споменах, налага се по някой път да се свързваме с LDAP сервер. Съответно ще покажа една тестова заявка към LDAP сервера ни. Като в чарта искам да ви покажа как е дефинирано всичко това. Така, нашите приложения, ето го хостнейма на домен контролера за LDAP. Нашите приложения се обръщат като с този хостнейм TCP out proxy out с internal port 393. Съответно в нашата заявка, както показах, използваме curl с LDAP протокола към TCP out proxy out 393 и съответно сървъра ни отговаря от среща. Да, тук може би да допълня това, защо е толкова силно и важно, че всъщност Istio-то може да ни помага не само когато имаме HTTP трафик. Нали, имаме и за всякакъв друг трафик, където мога да ползваме TLS. И в случая това е много чест проблем. Всъщност по LDAP протокола много от клиентските библиотеки, които се използват, или изобщо нямат като функционалност да правят TLS, или е доста трудно. Нали? Трябва да менажират сертификат и така нататък. И ето това, което Боян всъщност показва, е, те се конектват към 393 не encrypted порт, но в крайна сметка рула, за да може всичко да е сигурно, до домейн контролера минава към TLS, което е колко беше там, 636. Сега ще ви покажа една тестова заявка към Google.com. Да, това пък е в случая, когато не използваме вътрешен адрес, ами използваме директно външния адрес, но нали виждате как е на HTTP само. Извинявайте, не, тук е HTTPS 443 трябва да е. Е, не, даже би трябвало и... Затова може би сме директно, Това не го... И съответно тук в логовете веднага се генерира. Ето аккаунт с google.com. Мишо, ако се сещаш още нещо да разкажа, мога да покажа и как е дефинирана една заявка към външен доставчик. Ето, dcbvodafone.com.au. Как стигаме до него? Като от някой наша апликация ударим този хостнейм с този internal port 7125. Показвам нагледно. И съответно връща ни 403 forbida, но това е добре за нас. Стигаме до там. За да стигнем до този хост, също е нужно от нашия Istio namespace портовете да са разрешени навънка. Съответно, ние имаме тук 443
винаги разрешен към 0000, показвам, защото също и акаунт google.com използва 443. Ето го. Само това е като ръчна намеса по някой път, защото имаме някои външни хост-нейми, които се променят динамично и тук ги добавяме ръчно.